Не разбирам на изоставените къщи по селата идеята. Това не го разбирам. Защо хора оставяте къщите си до такава степен да пропаднат, то няма покриви стени. Искам само да видите за какво става въпрос. Една къща супер яка, на много красиво място. Погледнете, това е двор отпреди. Той не може да се види, защото е супер буренято. Къщата, погледнете, то няма къща. Това е, нали, само една, която ви показвам. Ето другата до нея е същата работа. Мисълта ми не разбирам защо тези хора, собствениците на къща, знаете, че нито един от вас няма да отиде в този имот, знаете, че нито един от вас няма да се погрижи за този имот, за тази къща. Защо не ги продавате на време? Искате им някакви безбожни цени, те остават във времето непродаваеми. Тя става в един момент неизползваема. Това нещо трябва да се събори до основи, така както съборихме нашето, която взехме. И въпреки това, цената, която търсите, отново е супер голяма. 30-40 хиляди, 70 хиляди, 80 хиляди евро за къщи, които не стават за нищо. Вие разберете ли, те не стават за нищо. Ами майка му стара, продай го този имот за 10 хиляди евро. Ти си напълно наясно, че тази къща не е годна за живеене. Напълно си наясно, че тя иска супер много ремонти. Виждате, че времената първо са много трудни, а на времето до миналата година толкова много млади хора търсиха имоти в селата с цел, нали, да си отглеждат домашна храна или просто за почивка, или да избягат от града, от натоварването. Имаше много голямо търсене, обаче пустата му българска алчност няма край, хора, няма край. Продавайте имотите евтино, за да могат да се заселват селата. Не може 16 000 собственика да дърпате, всеки да иска да казва, аз по-малко от 5 000 неща или по-малко от 10, при условие, че имота ви не става за нищо. Бъдете реалисти, не се излагайте, продавайте имотите, да се отървете вие първо от тях и след това идеята, пак казвам, за заселването на селата е, те да знам, в смисъл, аз съм много съм за, а не виждам някой да прави нещо по въпроса.